Rete hor nesko se pravim bez vače čalens. Това е предизвикателство, където правиш неща без ръче. Абонирайте се, дарете чан, който е на... И там. Не знах да го взема. Ето го. Дарете чана. Махнете видеото и се започваме. Първо ще... Първо се... Първо се надуваме балон. Беше интересно. И така. Кажете дали балона ви учели, защото май ви учели. Другото учи са. Обичаме това. Само кажете, че това е измама. Просто си слагам ръката. Сега това вече ми е интересно. Как стане? Ай! Всички са се гордели от как се облича. И така става. Аз искам да шум. И следващото предизвикателство е... Познайте това. Познахте. Седем под тукан. Без ръце. Що пипам с ръце. Пишете в коментарите. Или кората му е гана, като лимон. Мисля, че не. Само питам. Кора на портокал. А, на портокал. Не знам. Да, така е. Не казвайте, че това е читинг, но аз махам кората. Или не ще имам ябълка. Кое избирате? Щото... Ух, да. Да. Вече става. Да. И кости да го убеля. Ия! Ия! Биби! Ия! Биби! Сега ще гледате как се давя. Добре. Това е за лимона. Беше най-ганата сега. Е малко колко. Може. Но със свете. Гледайте какъв лимон. Следващото предизвикателство. Сумбест.
Sí. Gracias, ¿no? Es un buen día. Es en el cumbre acá. Това вече е начин да виж на ръка. Панора е друга. А, не мога. Ay, me llama. Ще ви покажа как се рисува истинска ръка. И това вече е ръка. Вече си не. Сега да не съм бърде. Ага. Ето бърде. Следващото предизвикателство е правилно. Se me pisa Benji. ¿Qué es esto? ¿Qué vas a decir? Oh. Son mis sueños que no están. Sí. Problema tu. Esto no pisa el bendito. Da vida de ¡Qué bonito! Me sigo en otra vez a tu vida. ¿Qué es eso? ¿Qué No, eso fue Наши купете. Ама не са български. Може да си купите Бендинг Машин Штор. Чон! Чакам пак да не бъде балона. Къде е той? Пръкна някъде.
Mejor amigo, no me rompes a tu va. Chao. Chao. Chao.